Вие сте с борсовата информация по AgroTV. Аз съм Десислав Григоров. Здравейте! При днешната предборсова търговия в Чикаго всички основни контракти са на зелено. Юлският контракт на пшеницата е с плюс 10 цента и 3 четвърти до 663,75 за бушела. Царевицата от същия контракт поскъпва с 5 цента и 3 четвърти до 586,75. Цената на овеса се покачва с 6 цента и 3 четвърти до 374,50, а оризът се продава за $17.71 за 50 кг. До 12.30 българско време соята от юлския контракт добави 32 цента до $15.15 за бушел, а цената на соевото масло се покачи с 1,12 цента до 61,95 цента за 1 фунт. Соевото брашно пък е нагоре с $4 до 407 за 1 тон. И в Париж търговията се развива в положителна насока. Септеврийските фьючерси на пшеницата добавиха 50 цента до 233,75 евро за тон, а августовската царевица поскъпна с 0,5 евро до 235,75 за тон. Цената на рапицата се покачи с 5 евро до 440,75 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн 1 тон обезмаслено сухо мляко от юлските доставки се предлага за 2470 евро. Маслото се продава за 4800 евро за тон, а цената на 100 кг ноемврийски картофи за преработка е все така 23,5 евро. И днес цените на петрола се движат нагоре. До 12.30 българско време американският суров нефт поскъпна с 83 цента до $70,69 за барел, а сортът Brent се продаваше за $75,40, отчитайки плюс $1,06. На обяд природния газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 35 евро за мегаватт час, което е загуба от 18 цента. Това беше борсовата информация. Останете с програмата на AgroTV.